всички! Давай, кралице! Айде, бе! Бързо, приятели! Цъкаме! Айде, айде, цъкаме всички, танцувам ви! Айде, рагазо! Бързо! Айде сега па да говоря, айде ще говоря малко. Така. Отивам във Франция. Това, Намери тук 240 човека срамота. това го имат само изискани дами, а Еми, не да. педераски. Това е само за изискани дами. Чакай малко, ма ягодка, ма. Маргенова, бързо, приятели, за рагазо малко станах, бе, приятели, да Айде, айде танцувам. всички рози, всички рози. Аз нямаше да пусна музика, ма за рагазо, за момчето, малко така да има шоу. Хайде, 3 рози! Имаме ли 3 рози 250 човека? Симонка, благодаря, Симонка. Ха! Зоро, пачката! Зоро! И благодаря. Внимавай, кучко, да не литне нещо голямо, да дигна краката. Еми, тук спият бе човек. Хайде, приятели, всичко пътри, искам да мачкате краницата. Айде, айде, айде.